Скъпи кандидат-студенти, ако искате да получите европейско образование и европейска диплома, очакваме ви във Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Това е напълно постижимо, защото Висшето училище е пълноправен член на Европейския университетски алианс INVEST. Ние сме сред първите 5 български висши училища, част от европейските университетски мрежи, а това са университетите на бъдещето. Визията на INVEST е да създаде модерен, единен университет, а вие да провеждате част от обучението си в Нидерландия, Финландия, Гърция и Словакия. Инвестирайте в бъдещето си. Станете част от новото поколение европейци. Избери Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Стани част от Европейския университетски алианс INVEST. През новата академична 2021-2022 година ВУАР обявява прием в 8 бакалавърски програми. Управление на информационните системи. Управление на човешките ресурси. Стопанско управление. Управление на агробизнеса. Икономика на туризма. Аграрна икономика. Финанси и счетоводство. Богат избор на магистърски програми в професионални направления – икономика и администрация и управление. Обучение в докторска програма «Финанси и банково дело». Повече от 2 десетилетия ВУАР развива успешно дистанционна форма на обучение. Учете в удобно време и място. Само при нас студентите започват следването си с семестриална такса от 600 лева за всички бакалавърски специалности и форми на обучение. Доведи студент и спечели 10% стипендия от семестриалната такса. Електронно кандидатстване и онлайн подаване на документи. Зрелостниците могат да запазят място още сега в избраната от тях специалност. ВУАР осигурява включване в национални и международни проекти, мобилност и курсове за допълнителна квалификация. Изявени специалисти от практиката ви очакват в аудиториите. Ако имате въпроси, не се колебайте. 032 960 360 или на ward@ward.bg. ВУАР. Вяра, учене, авторитет, развитие, растеж.